Какво става, хора? Аз съм Powerman BG и добре дошли в едно ново видео, в което ще отворим Clan Battle 600 Plus, че ще ви покажа някои нови неща, които съм направил. Да отворим първо тъпите честове. Това е най-тъпият, даже по-хубав е фри честът, ако питате мен. Дед Лид Барберини. Да, като казахте, като ми даде Лид Барберини, се сетих. Имам Елит Барберени, хора, 10-то ниво. Просто дадах 8000 за едни Елит Барберени. Ще включим честа да се отваря. Ще си пуснем какво да донейтваме. Балон ли да ми... Ай, ще поставя един балон ли... Не знам, много труден избор, хора. Много труден, но пеката ми е в дека, за това ще пусна нея. Да отваряме и клан честът. На никой не ми спарки, на някой му се паднал спарки от клан честът. Да лог втори левел от клан честът. Добре. Нека да видим какво ще се падне от този клан чест сега. 1620 голд. Гоблини 28, 7 тримовски тарки, 101 милиона. Yes, хора, мога да ги апгрейдна. Камън карти, рер. Дай ми епик. Хора. Get low when the whistle go. Фак, най-накрая, хора. Хора. Директно. Моментално. Лава хант. Yes, хора. Yes. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се да следите всеки ден. И аз вие бях с мен. И се видим следващия път, хора.